тъмно кафе.
Ще напръскам и лицето, за да го фиксира малко. И преминавам към поставянето на миглите, които ще бъдат финалния штрих на всичко това, което сложихме до този момент. И така, това е завършената визия. Отново драматичен грим, отново силен грим, но все пак надявам се гримът да ви е харесал, да ви е било полезно това видео. Ако е така, не забравяйте палеца нагоре, абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили, ако искате да виждате още мои видеа, долу в бокс с информация ще има всичките линкове към всичките ми социални мрежи. Ако евентуално искате да се свържете с мен по някакъв начин, може да го направите там. Ще има линк и към страницата за нещата, които изработвам. Ако евентуално си харесате нещо, искате да си поръчате. Целувам ви, прегръщам ви и до следващото видео!